Така, първи въпрос. Какво значи МВР? Министерство на вътрешните работи. Какво значи LGBTQ+? Който е? Как не знаеш, бе? Не го знам. Ходил ли си на гей парада? Не. А искаш ли да ходиш? Да. Искаш? Ама то какво е гейм парад? Гей парад. Не. Как не? Всеки полицай трябва да ходи там. И какво са пред там, бе? С геове са занимава. Да бе, седиш при геовете. О, не. Що не? То всеки един полицай е бил там. За да станеш полицай трябва да отидеш поне един път. Хубаво. Така, трети въпрос. Знаеш коя е Алексчето? Да. Знаеш коя? А Лава Бер, знаеш ли кои са? Брат, Анди Студио, кринджарите. Знаеш ли първата им песен коя е? Lava bear everywhere. Така искам да ми изпееш цялата. Давай. Lava bear everywhere. Lava bear everywhere. Лава бер, мега вкусен, не е фер. Пак отивам, пием някой споко, взел съм и за шер. Лава бер е. Добре, стигаме. Браво, знаеш, ево. Пил ли си Лава Бер някога? Не. Не си пил? Пиха, ма никой. Добре, пил си. Добре. Това е важно.